Полуавтоматична перални камери от Trendsale BG. Европейска иновация, немско качество с 2 години гаранция, компактна, практична и удобна за дома, вилата, къмпинг или пътуване. Заедно с пералнята получавате всичко необходимо. Кошница за центрофуга, маркуч за наливане на вода и ръководство за употреба на български език. Може да пълните топла вода директно от чешмата чрез маркуча в комплекта или ръчно с предварително загрята вода, както ви е удобно. Зареждането е лесно. Поставяте дрехите в пералнята, капацитета и е 3 кг. Добавяте перилен препарат, може да е прах, течен гел или капсули. Може да добавите и омекотител. Завъртате бутона и само след 15-минутна програма дрехите стават отново чисти и свежи. След прането източвате водата удобно чрез маркуча, може директно в сифон или подходящ съд. И накрая програма Центрофуга, само за 5 минути, за да извадите дрехите почти сухи. Поръчайте сега с безплатна доставка за 1 ден от Trendsale BG.